trip. Just sit back and light a split with this and don't slip on a fucking dope track, jump back. Здравейте всички битбоксери, аз съм Venom 961 и тук при мен е, как си кажеш, никнеймът ще е Яко. Тани 28. Също така и той днес ще ми помага да оцелявам в този город, само че няма да е добре ако умра. Никак няма да е добре. Никак няма да е добре. Та сега те предлагам да си вземеш малко дърво и да си направиш табелка. Да, и аз натам отивам. Сега да убихаме целия. Много тъпо ме убиха тия. Как може да умра, е? Сега съм се спала някакъв, където дори не знам къде се намирам. Добре! Нищо не гори! Само... не видя къде е шелтър. А, не тук е. А, аз ще събера дърво и после ще еда. Стига първо да се измъкна. Те скапани. Това ме дразни на мултиплеер, че много... някак си много зомбите се спамват. Сякаш на синглплеер са много по-малко. И аз май съм ги познал на хората, бати демиджа бият тия, бе. Айде сгарайте, бе. Изолите такива. Ако и на хард мрем. Крипъри. Навсякъде. Абе... то повече ще отбият демидж, не заради друго. Да. Намери ли къде е шотъра? Не. А. Фейл. Чай. Сега. Некъде тук беш. Охо, виждам, те подскачаш. Ага. А, да, да, да. Ето ме. Бе, как може да съм толкова сляп? Мога. То спава много далеч от тук, аз гледах горе долу се изчиства в по-хубава в байон да такова. Защото в пясък едва ли ще е яко. Та напри си табелка, тук си напиши никнейма. Да. Е така леко по... леко по диагонал виж спар как се записал. Между другото мога да дойдеш в това да си вземеш айтемите, защото ако не си забелязва всеки, който идва тук. Опа, шит. Започва с управление айтеми. Пс, добре. А. Stone pickaxe. Не. Тук е перфектно за правене на пещера. Аз пък пещера. О, га, за по-гла. Мина я хвалит. Да. Спрята била. Между другото може да събереш дърво, за да направим нещо като къща. Аз си взех брадва точно за тази цел. Защото в тази парко стайл къщичка шелтър не се оцеля лесно. Ще е много важно да намеря айран. Ще ми трябва. Доста надълбоко вече стигнах. Между другото може саплингите да ги засадиш, защото по-силно ще ми трябват. Тук като гледам колко е пясно, няма много дървета. Силно да вземам дървета. Още. Силно на най-керливото място, всички керливи места съм се спалнал. Е! Това не е честно. Между другото днеска когато снимах Сириус сам, просто убих, размазахме, значи, още не съм качил епизода с King Kong, където умирам от него, обаче той ни размаза в един епизод и после направо го направихме на пържено филе. Супер, супер бруталното стана. Само не знам, що игра на толкова тъпа графика, ама нищо така си игра. Аз си имам и по-тъпа. Нещо, предисто мишката ми е бъгъл и отварям по... така, по традиция P6 Майнкрафта наведнъж и...
Толкова надолу съм стигнал вече. 19 лева и до никъде не съм. Нито пещера, нито нищо. Много гадно. Бренч майнинг. Оооо, кол. Yes, най-накра. Бренч майнинг ще трябва да се започва. Ма то е гадно, че няма и нещо като сигнал на кула и трудно се намира той. Значи, това е гениално, мога да се построи нещо такова. Може трябва някой, който играе, да се пусне на фар или на нормал, за да вижда това да е, на къде е пътя. И просто да не сложа торчове към пътя. Да. О май гае!